две имена има. Дали искам да ме има. Близо половин век Полша е под комунистическо управление до 4 юли 1989 година, когато изборите претърпяват провал. Икономиката на Полша е в затруднено положение и е подходяща за интеграция към световния пазар. Инфлацията достига невиждани до сега стойности, които превишават 600%. На практика в Полша няма безработица, но заплатите са прекалено ниски, потреблението е свито. Положението е затруднено и започва мирен преход към демократично управление. Реформата на полската икономика преминава през два основни етапа. През първият етап се повдига степента на пазарните стимули, въвежда се работническо самоуправление и децентрализирана икономика. Вторият етап заменя централизирания държавен контрол с икономически лостове, като данъчни ставки, кредитна политика, политика на валутните курсове и либерализация на цените. И тези реформи само отслабват държавното вмешателство в икономиката, но не премахват централизираното планиране. Докато казвам, може да обобщим, че проведените реформи в Полша не постигат много, инфлацията продължава да нараства и достига ниво над 700%, продуктивността в националната икономика не се увеличава и липсата на стоки в магазините продължава. Значително нараства и за наечийската продукция. Развива се най-главно частния сектор с много бързи темпове. Заедостта нараства от 1980 година от 281 000 на 717 000 души за 10 години. Повечето от решения, отнасящи се за търговията между страните членки на СИВ, се правят от съответните правителства и следователно държавата трябва да използва система от данъци и субсидии, за да може всяка транзакция да изглежда печеливша. Не съществува стимул за външно търговско предприятие да подобрява качеството си, тъй като компенсация от правителството на респективния партньор не може да се очаква и като резултат се намалява конкурентоспособността на международния пазар. Икономическите проблеми с останалите източноевропейски страни, както и преминаването към доларово плащане, довежда до по-нататъчното спадане на външно-търговския обем. Това влияе негативно на икономиката като цяло, особено като се има предвид ефекта на домашния мултипликатор като резултат от намаляване на обема на външната търговия. И възникване им, че поради инфлацията банката поддържа реален ефективен курс, който е значително по-висок, отколкото Международния монетарен фонд би искал да види. И това поражда необходимостта от известно субсидиране на експорта от страна на правителството. На 1 януари 1990 година злотата е девалвирана около 50% и по този начин тя е направена напълно конвертируема за всички текущи операции. Преминаването към пазарна икономика носи повишаване на разходите, свързани с направата на квазифискални дефицити. По отношение на приходната част може да се очаква значителен спад данъчните приходи, придружени с икономическа трансформация, което е породено от фактора, че данъчната администрация трябва да се изгражда почти от нулата, за да се справят със сложната събираемост на данъците. Мерките, които сме изборили за ограничаване и превенцията на кризата, са реструктуриране на производството с цел увеличаване снабдяването с потребителски стоки, повишаване на държавния годишен доход чрез разпределение на държавни имоти, т.е. чрез приватизацията, и индексация на заплатите до 80% от инфлацията до средата на 90-те години. Тези реформи извървяват само половината път, като носят семена
цената на собственото си разрушение. Това води до спад на промишлената продукция. Данъчните приходи намаляват, предизвиквайки бюджетен дефицит. Индексацията на заплатите е ограничена чрез данъчната система и всички субсидии върху хранителните продукти са премахнати. Също така има 5-точкова стабилизационна програма за борба с инфлацията, като тези точки са ограничителна политика за доходите, основани на данъците, либерализация на пазара на чужда валута и обезценяване на валутния курс с 1/3, значително редуциране на данъчните облекчения и субсидиите, затягане на кредитната политика, така че да се поддържа положителен реален размер на лихвите и ограничаване на ценовия контрол. За шоковата терапия. Известният полски вице-премиер и министър на финансите в първото некомунистическо правителство Лешек Балцерович е последовател на монетаристичната теория и баща на шокова терапия. Шоковата терапия това е с една дума програма, която иска да Лешек Балцерович желая да проти хиперинфлацията, т.е. скокообразното поскъпване на енергия, горива и курс на долара. И тук сме изброената политика. Изградена е правната основа и са създадени базовите институции за преход към пазарна икономика. Данъчната система е тотално променена и бюджетният дефицит е сведен до минимум. И колеги, сега ще представя един мой колега и приятел, който е от Румъния, е завършил и специализирал в висшето си икономическо образование в Краков. Той ще представи шоковата терапия. И план Балцерович. Да. Ако може. Значи, според мен всичко е ясно от Русия, от Варния. Какво друго да ви каже? Първо извинявам и български. Малко не е добър, ама мисля, че ще го разберете. И ако нещо не се разбира, скажете да спрем и няма да говорим повече. Този години 80-ти, кога имаше място за криза в Полша, това беше много специално време. В този време имаше и криза и проблем с Чернобил, имаше и Мойска революция, къде имаше много умрели. Също имаше война положение в Полша. Какво липсваше? Само Лешек Балцерович и шокова терапия. Сега не знам ако това беше хубаво или лошо, ама по принцип, още има контроверсии. Всички казват, че тази криза беше добре управена през Лешек Балцерович и че само 2 години всичко се оправило на ниво, като не можеше преди. На един ниво, както не можеше да се прави преди. Защото 8 години беше проблем в Полша, голяма криза и това помогло. Какво е интересно? Значи, криза Балцерович имплементира свой план в Полша на 9 октомври 1989 година. Само след 30 дня падна Берлинска стена на 9 ноември. Това не че е ефект от криза, от плана на Балцерович, ама и нещо смешно. Трябва да върши, да? Трябва да вършим. Знаете какво е един силен гущер? Това е един много болен крокодил след терапия на Лешек Балцерович. Това е. Ами кажете. От прехода към планирано основание на децентрализирана икономика. Планираното стопанство е главната причина за високите нива на инфлация и за кризата като цяло. Тъй като икономиката не се подчинява на икономическите фактори, а тя се определя от правителството на страната. Което е популистическо наблюдаване на 1989 на 6-я доклад. Имате ли въпроси? Има въпрос, който е следващия, как ще се